Добър ден! Сега ще ви покажа каква е основната причина голф четворките да гният до калниците. Ето тук сега предварително съм ги развил, има ни болтове, трички. Ето ги. Развих ги за... Ето, да видим за какво става въпрос. Вижте за какво става въпрос и за какво гният толкова много. Тук се събира ето, кал, шума, всякакви бокуци и тиняци. Няма как да ни изгние. Вижте за какво става въпрос. Сега подкалници